Ех, Това е доста голям минус за Holyland. Тук що установих следното. Лошия звук може да убие дори най-красивите видеа и всички го знаят това. Но допреди няколко години, за да имате такъв кристален чист звук, трябваше да похарчите хиляди левове за системи като предавател-приемник на Sony, Sennheiser, брошки, кабели. Днес обаче пазарът е залят с бюджетни алтернативи, които на хартия обещават същото качество като тези на по-висока цена. В лявата си ръка държа Holyland Wark M2, всички го знаем, на пазара от известно време, много хора го ползваме. Това е микрофона, който буквално стана вайрал заради малкия си размер, буквално прилича на копче. А в дясната ръка държа Comica Vimo C3. Един, между другото, от най-популярните избори на влогари за последните няколко години. И сега въпросът е, кой от тях си заслужава парите? Кой има по-добро шумоизолиране? Кой от двата има по-добър контрол върху отделните микрофони? Първо е добре познатия Holyland Wark M2. Нека започнем с това, което виждаме. Дизайнът. Той е с размерите на голямо копче за риза. Тежи само 9 грама. Това е почти нищо. Най-готината част е магнитното закрепване. Слагате едната част от магнита под дрехата, другата върху микрофона и той просто щраква. Никакви тежки щипки, които да разтягат яката на тениската ви. От друга страна, Comica Vimo C3 е малко по-традиционен. Има стандартна щипка и тя е здрава, но по-обемна със сигурност от Holyland. Самия предавател също е една идея по-обемен. Кутийката за зареждане при Comica прилича на тази за безжични слушалки. В интерес на истината, кейса е една идея по-лек от този на Holyland. Колкото до изработката на кутията, компромисно, като абсолютно всички микрофони на тази цена. И при двата модела имаме OLED индикатори на приемника, което е супер полезно, за да виждаме батерията и нивата на звука. Само че истината е, че Comica също така има и OLED дисплей, който може да се виждат по-подробно нивата и също така има контрол върху отделните брошки. Те са индикирани отстрани като А и Б и могат да се контролират нивата по-отделно, докато при Holyland това нещо не съществува. Буквално имаш една врътка отгоре, която важи и за първи и за втори микрофон. Време е да погледнем какво пише на хартия. Holyland Wark M2 обещава до 8 часа работа на самия микрофон и общо 30 часа с кутията. Обхватът е до 250 метра на открито. Микрофоните на Holyland съм ги ползвал почти всеки ден в продължение на повече от половин година. Истината е, че след третото зареждане, да кажем, не държат 8 часа наведнъж. В никакъв случай. 5-6 часа, да, издържат, което бих казал, че е абсолютно достатъчно. Колкото до самия обхват, 250 метра е доста нереалистично, на 100 метра прекъсва. Това говорим на открито. Ако има стени между приемника и предавателя, край, примерно 20 метра, най-много. Comica Vimo C3 също държи 8 часа на хартия и общо 30 часа с кутията. Обхватът също на хартия е около 200 до 250 метра. Самите микрофони ги ползвам от около месец и не са толкова изстрадали, колкото тези, но мога да кажа, че батерията определено държи повече от тази на Holyland. Не говорим за кейса, говорим за батериите на брошките. Колкото до обхвата, не съм имал проблеми между стени. Истината е, че не съм се отдалечавал повече от 30 метра, но се е случвало да разделям приемника и предавателя между две стени. Просто така се наложи и нямаше абсолютно никакви проблеми. В комплектите и на двата модела получавате USB Type-C и разни други преходници, но при Comica преходниците са доста повече. Буквално има Type-C към 3.5 и също така има няколко варианта на 3.5 към 3.5 джак. И двата имат 3,5 мм изход за директна връзка с камера, ако предпочитате кабел.
Изключително важна функция е Noise Cancellation или на български шумоизолиране. HolyLand рекламират своята технология Clear Voice, която твърдят, че е една от най-добрите в класа си. Комика също имат режим на потискане на шума. Но теорията е едно, а практиката е съвсем друго. Затова нека преминем към най-важната част – звуковия тест. Сега ще чуете запис от двата микрофона. Ще направим в тиха стая, без никаква обработка, разбира се. Нека първо ги пуснем без Noise Cancellation. А сега е време да направим тест в тиха стая с включен Noise Cancellation. Така, нека направим тест с говор. HolyLand с Noise Reduction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. HolyLand без Noise Reduction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Чек, чек. И сега правим тест на комика с Noise Reduction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Чек, чек. Комика без Noise Reduction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Чек. Сега ще тестваме как комика се справя при шум. Буквално е на климатика и е без Noise Reduction. В момента климатика е на минимум, а сега е на максимум. Като не забравяйте, че буквално е върху климатика. Нека сега видим с Noise Reduction. Сега да видим как се справя HolyLand без Noise Reduction. Това е на минимум. О, вау, тук що установих още нещо. Това е доста голям минус за HolyLand. Тук що установих следното. Че не може по-отделно да се пуска Noise Reduction. Ето. Ако искам само на едната брошка да махна или да сложа Noise Reduction, абсолютно невъзможно. Това е нещо, което явно не ми се е налагало до сега. Но както виждате, да, тук ще ви го покажа с този гаден бекграунд. Тъй като сега го установих това нещо, пълна града. Ето може да видите Noise Reduction на комика. В момента е пуснат и на двата микрофона. Но, когато искам, мога само единия да го направя с Noise Reduction и си има отделно копче. Така че това е голям плюс за комика. Нека продължим сега с теста. Климатик на Max с Noise Reduction. Забелязвате ли някаква разлика? Това, което на мен ми прави впечатление, е, че при HolyLand има премодулиране на гласа, докато при комика няма премодулиране на самия глас, което за мен е доста по-важно. Да, някои ще кажат, аз предпочитам да ми е бързо и да ми е готово, но истината е, че качеството е доста по-добро при комика, отколкото при HolyLand. И двете работят по най-елементарния начин за потребителя. Вадиш брошката, вадиш приемника и те се свързват. Същото е и с комика. Изключително лесно, изключително бързо. Батерията и на двете се зарежда за около 1 час. Нека поговорим за цените, защото това е често решаващия фактор при много потребители. Към момента на записването на това видео, цените варират така. Комика обикновено може да намерите на по-ниска цена, с около 30, 40, 50 евро надолу. Комика може да намерите в GDR Systems, докато HolyLand може да намерите почти навсякъде другаде. Струва ли си да дадете 40 евро повече за HolyLand, при положение, че комика ви дава доста по-голям контрол и общо взето звука е почти същия, да не кажа, че Noise Cancellation е по-добър. Кой от двата микрофона да изберете? Комика Vimo C3, ако бюджетът ви е основен приоритет, предпочитате традиционна щипка, предпочитате да имате повече контрол върху отделните микрофони и ако снимате основно в контролирана среда. Изберете HolyLand Wark M2. Ако правите влогове навън и има силен вятър, магнита ще задържи доста повече микрофона, отколкото щипката.
Ако искате също така микрофона да е максимално дискретен. И ако нямате претенции за това колко контрол ще имате върху отделните микрофони и че няма да имате дисплей на приемника. Истината е, че и двата микрофона са страхотни и далеч надскочиха моите очаквания. Аз съм човек, който е свикнал да работи с Sennheiser и с Sony брошки, на които, каквото и да си говорим, предавателите и приемниците тежат изключително много, особено на една по-малка камера. Връзките и актуалните цени и наличностите ще оставя в описанието долу. Ако това видео ви е било полезно, оставете един лайк. Това ще помогне доста на канала и за бъдещи ревюта. Не забравяйте да се абонирате и разбира се да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващия тест на техника. А вие, кои микрофони ползвате в момента? Напишете ми в коментарите, кажете ми защо ви харесват повече те и защо ги препоръчвате. Или обратното, защо не ви харесват. И разбира се, дали сте от крюто на комика или сте от крюто на Holyland. Благодаря ви, че гледахте това ревю и ще се видим в следващото видео.